благодатен ден. Надявам се това да ви е полезно в пътя ви с Бога. Защото законът бе даден чрез Мойсея, благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Защото законът беше даден чрез Мойсей, той донесе Божиите изисквания, разкри греха и показа нуждата от Спасител. А благодата, незаслужената Божия милост, сила и благоволение, които спасяват, преобразяват и укрепват. И истината пълното, ясно и вярно откровение за Бога и Неговия спасителен план дойдоха чрез Исус Христос. Този, който въплати и разкри Божията същност и донесе новия живот.